ми процена. Ама ти не си опупила ли? Да, айде да ме така. Моя любов. Цвети, така, ще се омъжиш, ожениш, не знам какво е за мен. Моля те. Да се омъжа за теб, защото си мъж. Сега, какво? Ето, ние вече сме жени, ето това е Ето и просто. мой. Ето. Много са готини, нали? За по една левче. Сега ще се разцелуваме ли? Ама, по-хубаво да целуваш в задницата, защото тя е по-сладка от нея. Защото тя е по-сладка от Валя. Ау! Опа! Да, ето ох. Какво ох? Това вентилатор май ще, защото ми влиза козата. Да, ние сме щастливо оженени и омъжени вече. И така, да. Да, и тя е мъжа. Добре,